Здравейте, уважаеми зрители на Билан Ви Спорт ТВ. Включваме се пряко от стадион Локомотив в Пловдив, където ще ви предадем отложения матч от първия кръг на елитната юношеска група до 19 години между домакините от Локомотив и Нефтохимик Бургас. Ето и главните действащи лица. Преди бройни секунди започна тази среща. Домакините от Локомотив Пловдив, които ще различават добре в червено и бяло, техните съперници от Нефтохимик в зелено и черно. Локомотив на вратата с номер 81 Кристиян Томов, вратар и капитан на отбора. Три Христо Русков, 69-ти Божедар Зелямов, 20 Видо Семенски, 29-ти Николай Борисов, 13 Атанас Манов, 14 Иво Георгиев, 11 Даниел Димитров, 6 Александър Колев, 8 Сашо Лебанов и номер 9-ти Николай Джелебов. Резерви 33-ти Кристиян Ботев, 4-ти Ставри Юмерски, 88-ми Иван Арамазов, 10-ят Ангел Табаков, 7 Димитър Казаков, 97-ми Георги Мавродиев и 19 Мартин Гарабедян. Главен треньор Христо Колев, наставник Васил Гърков. Състава на Нефтохимик Бургас. На вратата с номер 99-ти Николай Горанов, 10 Атанас Чавдаров, 8 Виктор Кунев, 33-ти капитана на отбора Генчо Далев, номер 9-ти Димитър Примов, 5 Калуян Данев, 15 Коста Далев, номер 4-ти Красмир Батилов, 25-ти Мартин Бонев, 11-ти Михаил Михов и 13-ти Слави Диков. Резерви за Нефтохимик на вратата Валентин Темелков с номер 1, 20 Богослав Петков, 6 Давид Чакарян, 14 Мартин Георгиев, 3 Светослав Славов, 7 Християн Панов и 19 Светомир Цайков. Старши треньор Косадин Джамбазов, който е и шеф на детско-юношеската школа на шеховите от Бургас. Главен съдия на тази среща Даниел Краевски, първи асистент Цветан Горанов, втори асистент Екатерина Петкова, делегат на Българския футболен съюз и наблюдател на двубоя Цветан Гърдев. Две минути от началото на срещата, този двубой бе отложен от първия кръг, който се състоя на 8 август. Именно по тази причина отборът на Локомотив е и с матч по-малко, както и Нефтохимик. В предишния втори кръг, отново в ефира на Биоамби Спорт ТВ, наблюдавахте също матч на Локомотив Пловдив с участие на Сморфовете, само че те загубиха гостуването си на Черно море във Варна с 0-3. Отново в наше пряко предаване състава Нефтохимик записа престижно равенство 1-1 с отбора на Левски на стадиона в Българово, така че с амбиции пристига чеховете на Костадин Джамбазов. Тук Локомотив Пловдив също устремен към първата си победа в новото първенство на елитната юношеска група до 19 години. Отлични условия за игра. Виждаме, че има лек вятър. От схемата, която наблюдавах с наставника на 19-годишните моряци Мартин Христов, поне срещу Левски използваха 4-5-1 състава на Нефтохимик. Да видим и домакините. Има някои промени в техния състав, тъй като тези, които са наблюдавали нашето пряко предаване от стадион Корабостроител, видяха, че един от централните им защитници, Петър Петров, получи тежко комоцио, което се оказа последствие, че е трето за него. Така че доста сериозни проблеми за това снажно момче в отбраната на Локомотив. И той пропуска днешния двубой. Тогава въздушен сблъсък, още в средата на първото полувреме, се наложи влизането на линейката. Така че със сигурност има корекции в 11-торката на Локомотив Пловдив. Отбор, който е трайно между водещите в елитния юношески футбол. С амбиции започват и момчетата от Нефтохимик Бургас. Да видим сега една от поредните атаки. До момента няма опасен удари към двете врати. Започва петата минута на тази среща. Незабележими се и съдиите Даниел Краевски, Цветан Горанов и Екатерина Петкова. Игра в центъра. Със сигурност отборът на Локомотив ще е този, който ще се опита поне да владее по-дълго време топката, да контролира играта. Поне така предполагам, а Нефтохимик ще разчита най-вече на бързи контратаки, така в изчаквателен стил. Сега не особено добра намеса на един от централните бранители в зелено и ъглов удар в полза на Локомотив. Статичните положения определено са силно оръжие в съвременния футбол. Да видим как ще се възползват смърфовете. Най-вероятно заучено положение. На няколко пъти го използваха и в морската столица срещу Черно море. Трима играчи забелязвам в черно и бяло. Николай Джелебов с номер 9. Центриране на втора града. Двама от домакините си попречиха там. Беше се включил и защитника Божедар Зелямов. Но топката много
трудна бе изпратена към аут линията, така че нито един от двамата не успя да стигне. Не бързат гостите сега от Нефтохимик да подновят играта с номер 5, Калоян Данев. Един от двамата централни защитници. Виждате каква висока преса налагат сега домакините от Локомотив. Затрудняват изнасянето на шеховите, които все пак стигнаха до странично хвърляне. Със сигурност вятъра ще затрудни действията на 22-мата на терена. Според атмосферните така условия и прогнози се очертава да няма и дъжд на стадиона в парк Лулта. Помощният терен на стадион Локомотив, който виждам, че е добре подготвен. Поне така изглежда. Добра техника сега в централната част на терена, показва Михаил Михов с номер 11. Прекалено много задържа топката. Нарушение от Царево, полза на гостуващия тим. Близко до събитието бе главния съдия Даниел Краевски. На бавни обороти, явно първите минути ще бъдат за проучване, макар че съм сигурен, че се познават отлично двата отбора. Добре сега от ляво се справи номер 15, Коста Далев. Тук хладнокръвна игра на бранителите на Локомотив. И неточен пас. Топката отново излиза в тъч в полза на гостуващия тим. Силно напред сега към централната част. Един отбор стои спечелен от домакините. Още едно здраво влизане. Топка за Нефтохимик и зелените ще имат възможност да организират атака. Грешка сега на централния защитник Данев. Не можаха обаче по най-добрия начин да се възползват домакините. Продължава тяхната атака. Опит за центриране в наказателното поле. Разиграва там отлична възможност и пропуск за Локомотив в тази 8-ма минута. С номер 6 и това бе Александър Колев, който се озова на добра позиция. С него комбинира и Николай Джелебов. Но отбелязваме, че в тази 8-ма минута Локомотив пропусна отлична възможност да открие резултата, след като защита Нефтохимик буквално проспа това нахлуване в лявата част на наказателното поле. Сега играч на гостите се прибива в централната част на терена. Да се надяваме, че няма нищо сериозно. Ще се наложи обаче влизането на дежурния лекар на тази среща. Не мога да ви кажа кой е играч на Нефтохимик, но виждам, че се държи за главата. Явно усеща болка, макар че самия сблъсък не бе от най-твърдите. Да, в крайна сметка се изправи. Номер 8 е Виктор Кунев, ако не се лъжа и това. Сега трябва да напусне очертанията на терена, както е по правилник. Нефтохимик изпълнява това статично положение в централната част към номер 25 Мартин Бонев. Опитва се сега наляво да развие атаката към Далев и отново много бързо още в предмостието при наказателното поле домакините се справят с тези плахи опити за атака на състава на Нефтохимик. Явно може и да познае, че със сигурност домакините ще бъдат отбора, който ще владее повече топката. Ще търси вратата да превземе на своя съперник, докато Нефтохимик на контри или ще чака грешка на съперника. Насищат централната част на терена и двата отбора. Отново нарушение, този път в полза на
Локомотив и играч на Нефтохимик отново се държи за главата и е на земята. Нищо сериозно ще стане. Вече навлизаме в 11-та минута на двубоя. Само едно положение до момента за тези от вас, които по-късно са се включили в нашия ефир. Локомотив Пловдив Нефтохимик. Отложена среща. От първия кръг на елитната юношеска група до 19 години. Отново преса от страна на домакините. Трудно, ето виждате, са принудени да върнат назад. Играчите в зелено сега и Красмир Батилов без затруднение там при изнасянето от нека бързо топката. Възможност за Локомотив, рикошет и топката. Необезпокоено лови вратаря Николай Горанов. Възможност сега за Нефтохимик. Трудно, трудно успява да преминат в половината на съперника гостите. Сега дори и страничното хвърляне не бе изпълнено по най-добрия начин от Коста Далев. Изчистена бе топката и сега домакините се примуват да върнат далеч-далеч назад към вратаря Кристиан Томов, който няма никаква работа в тези първи десетина минути от двубоя. Виждам, че и вятъра се усилва на стадион Локомотив. Отново атака за домакините. Не получи подкрепа от свой съотборник и справят се тук гости от Бургас. И те обаче бързо грешат. Много непредизвикани грешки. Възможност сега имаше съприкосновение между Николай Джелебов и защитник на зелените. Близко бе до ситуацията главният треньор, главният съдия Даниел Краевски. Имаше добра видимост, не отсъди нарушение. Сега обаче го прави. Най-вероятно ще последва центриране в наказателното поле на Нафтата, тъй като виждам, че доста от играчите на Локомотив се насочват към наказателното поле и части от централните защитници. Така с нашия Даниел Димитров виждам, че е там. Видел се Еменски. Александър Колев също. Зелямов се е включил. Да видим обаче какво ще бъде центрирането от страна на домакините. Ето го и сирийския сигнал. Центриране не е особено добро, но двама играчи на Нефтохимик, вместо да овладеят топката, си попречиха в случая и след намесата не е остатъчно добра на Коста Далев. Ако не се лъжа, втория глуфудър в полза на домакините от Локомотив. Отново вляво от вратата на Николай Горанов. Да видим сега още едно центриране. Право в обсега на вратаря. Без проблеми лови стража на шеховете. Изритва топката далеч-далеч напред. Да, имаше логиката, и като бяха 3 на 3 там. Играчите на двата отбора. В крайна сметка не се стигна до контратака и отново черно-белите владеят в централната част. И тук приключва всичко. 15 минути от началото на тази среща. Нефтохимик срещу Локомотив Пловдив срещу Нефтохимик Бургас. 0 на 0. И единствената сериозна опасност пред вратата на гостуващия тим бе в 8-та минута, когато Александър Колев остана сам, но пропусна да открие резултата. Сега хубав извеждащ пас. Може би флаг за засада е вдигнат. Точно така. Не.
Не, има пряк свободен удар, нарушение срещу нападателя на Нефтохимик. Аз това мисля, че втори асистент реагира с флага, но важно е какво отсъжда Даниел Краевски. И сега първа възможност за гостите от Нефтохимик Бургас. Може и да обстрелват вратата, по-вероятно ще имат центриране. Тук едва ли е подходящо за директен обстрел. 33-ти номер, капитана Генчо Далев е за топката и брат му Коста Далев. Центриране. Много владяха гостите. Възможност за продължи тяхната атака. Нарушение сега срещу Даниел Димитров. Вдигнат високо крак. Извинява се. Номер 4, Красимир Батилов. Е, това е нарушил правилата. Така че не успяха да стигна до ситуация за удар към стража Кристиян Томов, шеховите. Домакините отново подхващат поредна атака. Доста населено е тук. Ще успее ли да центрира? Не, хубав шпагат този път на Далев. Забави се това изпълнение. Много Димитров връща назад към Семенски и той още е по-назад е към Зелямов. Сега опитват по левия фланг да пробият отбраната на Нефтохимик. Ново центриране, балонно, без никакъв проблем за вратаря Горанов. Едва ли по този начин могат да превземат вратата на Нефтохимик, но може би и такива са тактическите указания. Знаем какво са казали треньорския щаб на Локомотив. Отново атака за смърфовете сега. Джалебов. След това и Лебанов там се засуети. Между другото, добри думи за Сашо Лебанов, въпреки загубата с 0-3 в предишния кръг от моряците. Да, сега ще има устно предупреждение. А, не, направо жълт картон директно за вратаря на Нефтохимик. Ето отбелязваме първия жълт картон в тази 18-та минута. Най-вероятно за реплика Николай Горанов показва в този момент, че няма да се колебае и да търпи своеволията. Главният съдия Даниел Краевски. Първи жълт картон получава го стража на Нефтохимик. Центриране сега не. Технично късо изпълнение към Локомотив. Отново по левия фланг. Опит за центриране. Удар с глава. Джалебов, ако не се лъжа, го нанесе. Слабичко обаче. И право в ръцете на вратаря Горанов. Втори точен удар отбелязваме тук в тази 19-та минута за Локомотив. Определено по-активни са домакините. Димитров. Колев бе този, който падна на земята. Сега обаче се изправи. Възможно за нов шут този път от границата на наказателното поле. Реши да не комбинира да стреля нападателя на Локомотив. Така до някаква степен успя да изненада и отбраната и вратаря, но топката премина страни от целта на около метър от десния страничен стълб на вратата на Бургазлии. И последната минута, две, домакините показват, че ще затягат обръча около вратата на Нефтохимик. Използват различни начини, за да успеят. Да видим сега. Виждате колко бързо губят владението на топката на зелените от Нафтата. Сега с опит отново на Виктор Кунев, най-вече с самостоятелни пробиви да изнесат малко играта в по-предни позиции. Казах вече, трудно минава центъра. Игра с ръка. Точно така. На Колев. Поне според мен времето е идеално да видим малко по-забързано темпо и от двата отбора, но почти на ходом за сега се движат и атаките и на черно-белите и на зелените.
затворени са тук до страничната линия. И бързо-бързо приключи този опит за атака на гостуващия тим. Тук не можем да видим точно какво се е случва от така буйната растителност на стадион Лута, но добър финт сега е опит за атака по левия фланг на Локомотив. Самостоятелен пробив, вече втори играч успя да премине, но подсигуряват се добре. На пробива бе на Христо Русков, който се поморави и на стадион Корабостроител с няколко бързи пробива, индивидуални и центриране. Но това е едно от оръжията на щаба на смърфовете. Колев сега отишъл по левия фланг, центрира. Рикошет. Изчистена топка напред. И нарушение в полза на Нефтохимик. Не бързат гостите, но пък след този жълт картон със сигурност Николай Горанов вече едва ли ще си позволи така волности. Тъй като главният рефер показа, че няма да се церемони с такива прояви. До тук добре се развива атаката на Нефтохимик. Загуби обаче топката, няма нарушение. Контра сега за Локомотив. Забави се там. Можеше да комбинира с свой съборник Сашо Лебанов. Реши да играе сам и сбърка. Припулви се това първо полувреме между Локомотив Пловдив и Нефтохимик Бургас. Подложен матч от първия кръг на елитната юношеска група до 19 години, който наблюдавате пряко в ефира на B1B Sport TV. 0-0 след 22 минути и игра на помощ игрище на стадион Локомотив. Много центриране сега в наказателното поле на гостите и над всички Калоян Данев изчиства в поредния аглофудър. Няма да ги следим като бройка, да не затормозявам със статистика допълнително. Да видим сега. Димитров тръгна за късо изпълнение и стегли един-двама от гостуващия тим. Все пак ще си направят заученото положение домакините. Центриране. Колев може и по-добре да върне топката в наказателното поле. Не успя. Възможно за контра. Сега Виктор Кунев тръгва сам и е фаулиран от Димитров. Сега ще видим, може би, втори жълт картон. Точно така. Той е показан на Даниел Димитров от домакините. Равенство в картоните, равенство и в резултата. Така обещаваща бе тази атака на Виктор Кунев и затова главният съдия Даниел Краевски реши да декорира играча в черно и бяло в жълто. Да видим сега какво ще измислят гостите. Не им се получава. Особено Локомотив добре се е групирал в защитен план. Целият отбор се е прибрал в собствената си половина, с включение на Николай Джелебов. Единствено половината на съперника. Много силно изритена топка напред и тази тактика обикновено не носи много успех, но сега обаче добър пробив тук. Отново Кунев, може би най-активният играч в зелено. Комбинира с свой съперник. И само странично хвърляне полза на Нефтохимик. Изпълни го Слави Диков. Виждате колко лесно се сменят притежението на топката, не повече от едно-две подавания. Което ни говори много добре за нивото на двубоя, но разиграване сега в половината Локомотив. Ширината на игрището, нищо опасно. Ето сега опит за извеждащ пас.
Получи се подаване в наказателното поле и тук не рискува Калоян Данев и отново изчиства в поредния удар в полза на домакините. Докато се запътва към изпълнението, може да ви кажа няколко резултата от играните днес двубои от елитната група до 17 години. След изпълнението обаче. Четирима от домакините и този път доста бързо и 1-0 за Локомотив в тази 26-та минута. С номер 20 в своите преградки е Видол Сейменски. Се оказа на точното място в точния момент. Може би и вятъра така затрудни по някаква степен вратаря на гостите от Нефтохимик. Принуден бе да влезе в самата зад гол линията, да избие топката не по най-добрия начин и буквално от упор бе разстрелян от играча на Локомотив, така че тази 26-та минута Локомотив Пловдив повежда в резултата срещу Нефтохимик Бургас. Да видим сега дали ще продължат в същия стил гостите или Локомотив ще се опита пък да реши матча още в тази първа част. Така че видяхме поредният ъглоудар. Този път донесе успех на домакините. Отново бих казал, грешката е на вратаря на Нефтохимик Николай Горанов. Сега виждам, че се поразбързаха малко. Ето и резултатите от елитната група до 17 години. Запад, Левски Раковски, Локомотив София 1-2, Национал Септември 0-6, Славия Витоша 2-2. На изток до 17 годишните Сокол Марково, Спартак Варна 4-1, Лудогорец Черноморе 0-1, дербито на източния фронт. Ники Кънчев е успял да излъже колегата си от Лудогорец Разград. И Дунав Берое също 0-1, нарушение сега в полза на Нефтохимик. При 15 годишните на Запад, Славия Витоша 13-2-0, Национал Септември 0-3, Борислав Първомай, Ботев Враца 0-7 и Монтана Спартак Племен 1-1 и на изток Дунав Бяро 1-1, Лудогоре Черноморе 3-1, тук реванш за разградчани, Хасково Спартак Варна 0-0 и Черноморе с Бургас Добруджа 4-2. Да видим сега дали гостите ще имат първа възможност за удар към вратата на съперника. Центриране дълбоко и без никакъв проблем за вратаря Кристиан Томов. Такива балони изпълнения едва ли могат да затруднят до някаква степен защитаващия си отбор. Със сигурност сега при резултат 1-0 по-спокойно вече ще разиграват домакините, а пък се надявам и гостите се по-често да поглеждат към вратата на противника. Познавайки Костадин Джамбазов, така може да очакваме и смени. Едва ли в такъв етап, но на полувремето. Така вече малко повече от 15 минути до края на това първо полувреме. Сега доста рискована игра от страна на Иво Георгиев. Успя да се измъкне от ситуацията. С два поредни тъча, вижди колко терен спечелиха играчите на Локомотив. Вече са възможност за центриране. Прави го сам е Джелебъл срещу двама играча на Нефтохимик и отново на сигурно игра Коста Далев. Поредният ъглоудар видяхме, че те стават все по-опасни. Надявам се, вече след 4-5 изпълнение от ляво, сега отдясно ще бъде изпълнен този корнер. Малко по-стабилно да действа бранителите в зелено, е също и вратарием Николай Горанов. Успяха да се справят, но топката отново е владение на домакините. Влиза добре там Иво Георгиев, ще се опита да центрира. И поредния глуфудър вече, наистина 7 или 8, изгубих им бройката. Сашо Лебанов ще изпълнява.
Да, 90% от тези изпълнения със сигурност са се от лявата страна на вратата на Нефтохимик. Да видим сега опит този път изненадващо да бъде търсена към първата града. Ниско остро центриране. Имаше бранител там. Справи се. Отново тръгва на индивидуален пробив и отново е Кунев това. Добре разиграха тук играчите на Локомотив. Възможност увлече се отново Александър Колев в солови изяви. Топката му е отнета. Възможност за Нефтохимик, но с тези изритени напред топки нищо добро не чака Нефтохимик. Не бърза сега с марфовите, търпеливо разиграват. Ще обърнат и фронта на атаката. Иво Георгия връща отново назад и сега вече по десния фланг. Отново Георгиев има пространство пред него. Възможност тук от трудна позиция стреля Колев. Имаше и други опции пред него. Не избра най-добрата, но крайна сметка продължава атаката на неговите съборници. Сега буквално се отърва от топката. Номер 13 бе това, Атанас Манов. Вижте колко бавно става всичко. Наистина времето нито е горещо, нито мъчи жега играчите. Единствено вятъра, така бих казал, че ги затруднява, но изритена топка дълбоко в половината на Нефтохимик. Справи се тук Данев, ще изчисти сега напред. Получава Димитър Примов и той доста незабележим. Отново с топката, девятката на Нефтохимик. Няма нарушение, точно пред главния съдия. Много лесно падат. Търсейки нарушение. Сега добре успя да пресече това подаване. Най-активния в редиците на гостите. Центриране там, възможност и какъв пропуск тук на Виктор Кунев, ако не се лъжа с номер 8. И топката бе адресирана към него. От воле можеше да простреля и да изравни резултата Кристиан Томов. Не прецени добре дистанцията. Сега продължава атаката на зелените. Ново центриране. Справиха се тук бранителите в черно и бяло. Божедар Зелямов бе този, който и чисти топката, но за атаката преди малко не си прицени добре разположението. Можеше и да се опита да я спре. Нямаше противников играч близо, но както и да е. Малко шансове имат Нефтохимик. Трябва много по-концентрирано да ги използват. Виждам, че вече трима от резервите на Локомотив Пловдив се насочен към мястото за загрявка. Така че на полувремето може да очакваме и промени. Както знаете, вече според новото правило, по 5 смени има двата отбора, като тези смени могат да извършат, да бъдат извършени на 3 пъти. Двойни или както прецени треньора, може и. Сега отлична солова акция, центриране с глава, пропусна тук Джелебов, възможност за Зелямов, който се е включил, и Николай Борисов също. Хубава атака за Локомотив. Отново така бяха разколебания в защита зелените. 35-та минута на двобоя. Локомотив Пловдив, Нефтохимик Бургас 1-0 след попадението на Семенски от 26-та минута. Много е гъсто там пред наказателното поле на Нефтохимик и едва ли е зоната, където е най-удачна. Виждаме сега и резервната скамейка.
и тренерския щаб на домакините. Атака сега за Нефтохимик. Отново бързо загубиха владението на топката и подарък и от техните съперници. Изключително много непредизвикани грешки. Не особено стабилна изява тук на Калоян Данев. Можеше далеч по-авторитетно да се намеси. Отново той в наказателното поле лежи играч на гостуващия тим. Играта не е спряна. Добра игра отново с глава на Семенски, този път в защитен план. Виждаме тук сега и щабът на Нефтохимик. Спокойни излежат за сега и явно знаят добре възможностите на своите момчета. Сега добре бе гардиран там с тяло, много хубаво заставане на централния защитник на Нефтохимик. Възможност за зелените за контратака. Добре се измъкна тук Михаил Михов. Нарушение на Христо Русков с цената на жълт картон. Това е третият от началото на двобоя. Два за Локомотив и един за вратаря на гостите. Христо Русков така обещаващ бе също тази атака на Нефтохимик. На отредките за тях, но бяха 4-4. Добре се измъкваше там Михаил Михов. Че е преценил да извърши това нарушение. Също трябва да внимава, защото той е доста активен при своите пробиви. Сблъсък сега извън нашия обсек. И двамата футболисти вдигнаха високо крак. Нарушението е изпълнено вече. Локомотив атакува силно напред, където няма нито един играч от страна на Сморфовите и топката тива необезпокояно при вратаря Горанов. Така по-смело, като че ли започнаха след гола да поглеждат напред играчите на Нефтохимик, но с този брак в подаванията няма как да стигнат до сериозна ситуация. Обязваме, че в тази вече 39-та минута все още няма и точен удар във вратата на домакините от Локомотив. Иво Георгиев сега надясно. Борисов тук се бори с двама съперници. В крайна сметка загуби. Странично хвърляне полза на състава на Локомотив Пловдив. Връща назад обаче към Семенски. Той към Иво Георгиев и явно ще сменят фронта на атаката отляво, където определено и се получава по-успешно. Русков с поредния си пробив. И той не води до нищо. И игра с ръка. Близко бе до ситуацията. Поредният точен пас и възможност сега за Локомотив в сравнително разредената отбрана. Сега много неприятен сблъсък между Калоян Данев от Нефтохимик. Не видим кой беше играча на
с номер 6 Александър Колев. Една спорна топка, посегнаха двамата. Държат се... Добре, че имат кури, но явно и това не помага. Още веднъж тази ситуация. И в такива случаи най-бързата намеса на дежурния лекар е да замрази така мястото, пък след това самите играчи си знаят какво е. Но от това, което виждам, няма да има последствия, така че и двамата ще продължат в боя. Ми спорна топка, има ги тези неща в футбола, така че... Още веднъж наблюдавате и попадението сега за Локомотив Пловдив. Тук виждаме още един жълт картон сега, след този сблъсък. Получава го номер 5-ти Калоян Данев от състава на Нефтохимик, така че равенство в картоните 2-2. В края на полувремето ще има възможност играчите на Локомотив за още едно статично положение да застрашат вратата на Нефтохимик. Твърде далече е за директен обстрел. Не знам пак ако има така изпълнител с плътен и силен удар. Ето да, опит, но топката рикошира. Добре, че не беше така достатъчно бърза, за да затрудни вратаря Горанов, който много лежерно така полегна да я улови. Нарушение сега при изнасянето на Виктор Кунев. Димитров овладя след поредната грешка. Справиха се обаче тук зелените. Възможно сега за контра подхваща е Красимир Батилов. Много неточно. Едосват се сега и неговите съборници. Няма никой в зелено там. Изключително много браки и предизвикани грешки в двата отбора. Лебанов позагуби се там малко по десния фланг. Иво Георгиев отново опит сега за двойно подаване с Лебанов. Правят го. Георгиев атакуван от двама играчи в зелено и принуден да върне далеч назад към Божедар Зелянов. Сега най-вероятно центриране е добре, бе намерен, но извърши нарушение тук Сашо Лебанов. Може и да стреля малко по-бързичко, ако би се ориентирал в установката. Много бавно, никаква изненада в атаките на Нефтохимик. Твърде разгадаеми от... Далеко се личи какво искат да направят. Сега опит за далечен шут на Даниел Димитров. Изключително неточен. Навлизаме в последната минута от редовното време на това първо полувреме между съставите на Локомотив Пловдив и Нефтохимик Бургас. Не виждам дали ще има продължение. Имаше спиране на два пъти за оказване на медицинска помощ. Може би има резон около минутка да бъде продължено. И какво ще реши главния съдия? Отново Димитров. Също много активен между трима. Добро двойно подаване. Много лесно падна тук в наказателното поле. И капитана Генчо Далев, който също така доста пасивен в... големи части от тази първа част. Накъса се играта. Нарушение сега срещу Атанас Чавдаров, който аз поне за първи път виждам да е в някаква ситуация заплетена с топката. Изтекоха вече редовните 45 минути.
И в този момент главният съдия Даниел Краевски решава да сложи край на това първо полувреме. Така двата отбора, Локомотив Пловдив и Нефтекамик Бургас, се оттеглят на почивка при резултат 1-0 за домакините с попадението на Семенски в 26-та минута. Дубовете е отложен от първия кръг на елитната юношеска група до 19 години. След кратко прекъсване отново ще се върнем тук на стадион Локомотив, за да проследим и второто полувреме на сблъсъка между тези два отбора.